Удивителният Иран. Едно пътешествие в сърцето на историята и културата. Здравейте, скъпи слушатели! В този епизод на подкаста Удивителния Иран ще се запознаем с една от най-големите личности в историята на света – Кир Велики. Човекът, който не само основава Ахеменидската империя, но е и пионер на човешките права и символ на справедливост и свобода. Кир Велики, основател на Ахеменидската империя, е роден през 559 година преди новата ера в регион на днешен Иран. Той произхожда от династия, известна със своята справедливост, мъдрост и етика. Кир Велики обединява иранските племена и полага основите на най-голямата империя в света по това време. Разпростирането на империята е безпрецедентно. Неговата територия се простира от изток до Китай, от юг до Египет и Северна Африка, от север до Сибир и Аралско море и от запад до историческа Тракия и Гърция. Тази обширност прави Ахеменидската империя една от най-великите в историята. Кир не е само завоевател, но и велик лидер, който с хуманните си политики печели сърцата на хората от различни земи и култури. Първата декларация за човешките права. Едно от най-значимите постижения на Кир Велики е цилиндърът на Кир. Глинен надпис, признат за първата декларация за човешките права в историята на човечеството. Този цилиндър, написан на акадски език, изразява принципи като религиозна свобода, уважение към човешките права и справедливост. Кир в този текст се представя с думите: "Аз съм Кир, цар на света, цар на Иран, цар на четирите краища на Вселената. Когато без бой и кръвопролитие влязох в Вавилон, всички хора ме приеха с радост. Великият Бог насочи сърцата на хората от Вавилон към мен, защото аз го почетох и уважавах." След тези думи той издава заповеди, които са уникални и вдъхновяващи. Религиозната свобода. Заповядах да се отворят всички храмове, които бяха затворени. Върнах всички изгнанници и разпръснати хора по техните домове и възстанових разрушените им къщи. Уважение към култури и обичаи на народите. Обявявам, че докато съм жив, ще уважавам религията и обичаите на всички народи, над които управлявам. Свободата на избор. Всеки народ е свободен да ме приеме за свой цар или да откаже. Ако не пожелае да ми признае за свой владетел, няма да водя война срещу него. Социална справедливост. Няма да позволя на никой да угнетява друг. Няма да позволя на никого да присвоява чужди имоти чрез сила или измама. Равенство и свобода. Всеки е свободен да изповядва религията, която желае, и да живее където пожелае. Търговията с роби и робството трябва да бъдат напълно премахнати. Значението на цилиндъра на Кир. Този цилиндър, който днес се съхранява в Британския музей, не е просто част от богатото културно наследство на Иран, но и се смята за първата декларация за човешките права по света. Посланието на Кир към света е уважение към човешките права, мир и справедливост, ценности, които остават вдъхновяващи за човечеството и до днес. Кир и свещената книга. Божи пратеник и освободител на евреите. Кир Велики е споменат в Стария завет в книгата на Ездра като Божи пратеник. Той по Божия заповед освобождава евреите от вавилонския плен и им позволява да се завърнат в обетованата земя. В книгата на Ездра се казва: "Господ избра Кир, за да освободи своя пленен народ и заповяда храмът в Йерусалим да бъде възстановен." Тази постъпка превръща Кир в герой в историята на юдаизма. Евреите го възприемат не само като цар, но и като божествен пратеник. Кир и неговата политика за обединение.
С политиката си на обединение Кир успява да събере различни култури и народи под управлението на Ахеменидската империя. Той уважава религиозната свобода и вместо да унищожава културите, подкрепя знанието, изкуствата и традициите на различните народи. Влиянието на Кир върху света. Кир Велики е значима фигура не само в историята на Иран, но и в световната история. Много мислители и лидери, включително Томас Джеферсън, са черпили вдъхновение от цилиндъра на Кир и неговите принципи за правата на човека, за мира и справедливостта. Благодарим ви, останете с нас и в следващите ни срещи, когато ще разкажем за удивителни истории от тази велика земя.